На Разпети петък миряните в Русе се стекоха в храмовете, за да възпоменат свалянето на Исус Христос от кръста. Тъй като Господ е принесъл себе си в жертва, през деня не се извършва света литургия, а само се припомнят и се преживяват Христовите страдания, смъртта и погребението му. По традиция стотици русенци, млади и стари, минаха под плащеницата, с която е било завито тялото на Христос след свалянето му от кръста. Защо минахте под плащеницата? Защото това е към Христос, уважение към Христос, който е загинал заради нашите грехове. За какво се помолихте на днешния ден? Помолих се за здраве, не само на мен, на всички, на целия ни народ. Да станем по-добри. Да станем по-добри. Да станем по-добри, много добри, защото много сме грешни. Не ни е грешно, ни правителство, ни никой друг, освен ние всички сме грешници. И да се молиме. Да станем добри, тогава всички ще бъдат добри и ще правят добро. За здраве. Здраве. Какво се помолихте? Пак за здраве. Здраве, късмет. Вярващите запалиха и свещ за изкупление на греховете си.